какво се предполага, че има там от това, което все пак сте видяли, малкото, което се вижда? Вижда се, че се разрушава антична стена, много масивна. Ширината е приблизително 2 метра, което означава, че става въпрос за обществена сграда, възможно и за фортификационно съоръжение, но след като не е разчистено, ние не можем да кажем със сигурност какво е. Проблема е там, че изкопните работи не се извършват под наблюдение на археолог. Да. В принцип, това е изискване на закона за културното наследство, но в зони, където има археологически артефакти, задължително изкопните работи се извършват под наблюдение на археолог.